Половин България под преспи. Това са новините на 22 март. Здравейте! Верижна катастрофа с пострадали край Русе, край Пловдив. Скали на ЖП линията. Зимната картина обобщаваме на живо. Две трети от пешеходните пътеки у нас опасни. Кой е отговорен? Опасната игра Синкит в телефона на ученик. Знам, че накрая предизвикателство е за самоубият. Европа разчита на България за диалог с Турция. Всички имат надежда, че с диалог можем да постигнем все пак някакво съгласие. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Сняг, катастрофи и хаос по пътищата в цяла България. Обилният снеговалеж затвори за камиони много пътища в страната, а София беше буквално блокирана тази сутрин. На пътя Русе-Бяла автобус и камион и две коли се удариха, шестима души пострадаха. Там е Мартин Георгиев, след малко и останалите ни репортери в критичните точки, но виждаме, че навсякъде е много студено и навсякъде вали. Започваме първо с Мартин. Каква е ситуацията там? Слушаме те. Ситуацията към момента, както сами виждате, снегорините разчистват пътя Русе-Бяла в мястото на катастрофата, която се случи около 15 часа. Всеки момент ще бъде пуснато от трасето, където катастрофираха тир, две леки коли и автобуса, в който трима души пострадаха леко, за щастие, но не такова е състоянието на пострадалите в лекият автомобил. Жена се бори за живота си в русенската болница, детето и мъжете и също са настанени и за сега нямаме яснота дали има опасност за живота им. За хронологията на катастрофата и за причините вероятните около 15 часа разказваме и в следващия репортаж. В този участък при намалена видимост и силен сняг, кола, управлявана от италианец, излиза от разклона от град Две могили и се удря в идващия отсреща тир. Последва още един сблъсък. Идващия след него автобус с 20 души се удря в камиона. Друга кола също става част от верижната катастрофа. Пък отзад не спазва на дистанция на автобуса, автобуса удря тира и в лична нататък. Даже катастрофата, ето кой някъде е станало, се удари с тази кола. Ранени са шестима души, трима от пътниците в автобуса и трима от една от колите. По-тежко пострадалите са пътували с ето този лек автомобил. Хората от автобуса са с по-леки контузии. Вероятната причина за инцидента – несъобразена скорост. Пътищата са поддържани по изисквания и по стандарти. Нямаме проблем с поддръжката. Снеговалежа в този момент е бил доста обилен и ограничена е била видимостта. Проблеми с обилния снеговалеж и в Шуменско. Наложени бяха ограничения за движение на товарни автомобили. В ранния следобед за близо 2 часа камиони над 12 тона не можеха да се движат през Ришкия проход. Ограничението предизвика недоволство. Пътя първото, което не подлежи изобщо нито вирига да сложи, нито нищо. Вижте гумите на камионите. Погледнете, защото твърдат за гуми. Ето, вижте, значи никой не ти казва за нищо, само викат отбивай тук. Питам и кога може да си тръгнем, няма тръгване, няма нищо. Ситуацията на Североизток за сега се нормализира, но от тази нощ се очакват нови снеговалежи. И като става въпрос за Североизток, още една информация за катастрофа. Преди да бъде поставен тук автобуса в страни от шосето на пътя Русе-Бяла, този участък на смъртта, катастрофата, този път е на пътя Варна-Добрич до село Изворско. Лек автомобил се удря в камион, а след това излита и се удря в дърво. Двама души са в кома и с опасност за живота. Преди малко стана ясно, че на пътя за Свищов отново има катастрофа с леки автомобили между селата Павел и Совата недалеч от тук. Шофьорите внимателно очакват се да бъдат подледени пътните настилки тази нощ. Много тежка ситуация в Северна България. Мартин Георгиев от мястото. Благодарим много за тази информация в София. Километрични задръствания, закъсали автомобили и автобуси, катастрофи. Снегът тази сутрин парализира града. Заради непочистените улици общината няма да плати на фирмите за работата им тази сутрин. Снега закъсаха и тролеи, и автобуси. А да помогнат се впуснаха и пътници, и полицаи. Мястото е булевард Цариградско шосе. Часът е около 9, полицаят помощник е Божил Божилов.
Автомобилът беше закъсал в средна лента. Колегата почна да помага с избутването. По-късно се включих и аз. Просто нямаше друг начин. Трябваше да го избутаме, за да освободим движението. За около 2 часа снегът затвори автомагистрала Люлин в посока София. А на магистрала Струма горя кола. В София 160 снегопочистващи машини се бориха със снега. А според повечето хора загубиха битката. Истинно ли? Ми не, Горна Баня никъде не е минавал. Е, сега тук видях 2 снегорина и това е. Да давам един пример. Свети на Ум, Черни връх. Сме обработвали въпреки трафика, спирахме движение. Машините не са спирали постоянно да обработват, но просто движението е интензивно. Непочистеният път стана причина и за катастрофа край отбивката за Кочериново, твърди шофьорът, причинил инцидента. Хлъзгава, не може да се спре. Не е почистено, нали виждате? И още. Пролетният сняг затвори за камиони прохода предел, както и пътя Кюстендил-Банско. Цигари, нищо нямаме. Вчера дойдех да разтоваря, не ме разтоваряха, оставяха ма за днес. И ето, времето хвана и край. Тук с белите мечки ще караме. 2-3 дена, така ще. И все пак, имаше и хора, които се зарадваха на снега през март. И с чувство за хумор припомниха, че Великден наближава. Така започна този труден ден, а сега от последните часове тежък трафик и по магистралите. Тир се обърна на Хемус, разпиля тонове плодове. Николай Василковски е на мястото на инцидента. Ники, здравей! Здравейте! В момента ставаме свидетели точно на операцията по издигането на този камион и неговото изнасене от тук. В момента виждате екипите на пътна помощ, които ще направят така, че този тир да не създава проблеми. Това тук е всъщност бригадата, която разтовари камиона. Като дойдохте, какво заварихте? Тира обърнат! Това са 20 тона портокали. Да, еле го, кмета! По ваша преценка, добре ли беше изчистен пътя? Защо се стигнал? Значи пътя беше добре изчистен. Движението си беше екстра. Изчистено, песечено. Да. Нямаше проблем от пътната настилка. Да, така че чувате каква е ситуацията. Въпреки всичко е доста опасно. Това са 20 тона, които се подхлъзнаха по този път рано сутринта. Инцидента стана рано сутринта около 5 часа, но до този момент нямаше как да бъде изтеглен този камион. Той трябваше да бъде пренатоварен, неговия товар на друго превозно средство. За сега движението в тази част на автомагистрала Хемус при изхода за Ботевград е отклонено, всъщност е ограничено само в активната лента, но предполагаме в близките часове камиона ще бъде изтеглен от тук. Бъдете внимателни по пътищата и тази нощ, тъй като температурите в момента са около минус 2, минус 3 градуса тук и най-вероятно има опасност от заледявания. Така е, Николай Василковски, благодарим ти. Силни снегонавявания, но и непочистени пътища на Северозапад. Обстановката там. Следи Биляна Борисова. Слушаме те, Биляна. Добър вечер, аз се намирам на пътя между Монтана и Лом и тук наистина е истинска виелица. Виждате какви преспи са се образували на пътното платно буквално за минути, а под преспите мога и да се опитам да ви покажа е лед. Така че шофьорите нека да бъдат внимателни. А иначе днес през целия ден по пътищата в Северозапада имаше проблеми с закъсали автомобили и катастрофи. Към обяд колони от леки и тежкотоварни автомобили задръстиха международния път за Дунав мост 2 край Монтана. Няма такава държава. Аз имаше 40 см сняг и пътя беше сух. Ние тук какво правим на 3 см сняг, не можем да тръгнем. От пътната агенция се опитваха да отпушат движението. Трагично е просто. Виждате, че нищо не е минато, не е барнато. Как да минаваме? Чакат службите да спре и тогава минаваме. Други пък се спасяваха, като слагаха вериги. Колко време сега ще ви отнеме слагането на веригите? Около половин час. Имам и адрес, ме чакат. Трябваше преди половин час. Освен да надръпнат нещо, агенция или шефа на агенцията да дойде нещо да направи. Не знам ли какво ще спиме тук ли. И това е така целият път. Да не казвам, че от другата страна пак никой не е минал. Тук е оттъпкан от колите. Е там един снегорин от Вирен до тук, един снегорин и той спрял.
А между Мездра и Ботевград катастрофирал тир напълно парализира движението. Образуваха се огромни колони от камиони. Отбиваха само леките коли през дефилето. Пряка, защото има купяваца затворен пак. И да кажем откъде ще минаваме, возиме работници за Ботевград. Нашия управител чека 2 часа и половина. Има тир обърнал се пак на купяваца. Заради снегонавявания главният път Е-79 от Видин за Монтана беше затворен за камиони. Има осигурен обходен маршрут. Това е, видяхме каква е ситуацията по автомагистрала Хемус, както и по международния път Е-79, но снегът създаде сериозни проблеми по магистрала Тракия, като на места блокира движението, а в Родопите часове наред планинските проходи останаха затворени за камиони. В ледена пързалка се превърна автомагистрала Тракия рано сутринта, сигнализираха зрители. Образуваха се километрични опашки в участъка между София и Пазарджик. Това е скандално. То снеговина мята всичко в насрещната лента, минават коли, върху тях направо падат всичко, ръчат чистачки. Интензивният снеговалеж и намалената видимост станаха предпоставка за катастрофи. Рано сутринта за кратко беше спрено движението по автомагистрала Тракия в участъка между София и Пазарджик за почистване на автобана. По-надолу на едната бензиностанция отбиваха полицаите, имаше и отбиваха тировете. Силно да намалят трафика, да не е толкова натоварено. Който бърза, няма да стигне. Снегът затрупа планинските проходи. От сутринта до обед полицията спираше движението на тирове по пътищата Белово-Юндола и Якорода-Велинград. Много валеше, машините не можеха да смогнат. Снегът беше много зиян, всичко очистено, всичко е черно. Шофьорите на тирове недоволстваха. Заради закъснението плащат глоби, а фирмите неустойки за забавените доставки. Забранах се, отгледайте се. Забрана има само тук. Какво е това нещо в България? Загуби, загуби, плащаме ние. За новините на Нова, Богой Бекриев. Влак се блъсна в паднали скали на ЖП линията Пловдив в Карлово. Това наложи извозването на пътници с автобуси. Срутването на скалната маса е станало в район, който е достъпен единствено по железен път. За щастие при инцидента няма пострадали, има само материални щети по преминаващия влак. Ми как няма да се изнервиш? Как няма да се изнервиш? Това е багаж да носиш, да не можеш да се прибереш на време. Той издерви, но кой е виновен за тази? Природа. Може да е спре някой. Тъй като има опасност, това свачище да се активира допълнително. Временно междугарието е затворено. Ремонтната група оглежда мястото и го обезопасява. Ето е и равносметката сега. Най-много сняг валя във Враца, в Разград, София, Ловеч. Там натрупа 13 см, през нощта валежите ще продължават. Утре сутрин в тези градове хората ще се събудят с над 20 см снежна покривка. През деня ще вали само в Северна България. Сила е предупреждение от втора степен само за 9 области. Две трети от пешеходните пътеки не отговарят на изискванията у нас. Това показва проверка на прокуратурата, МВР и на регионалното министерство. Според главният прокурор на места, пропуските са фрапиращи. Затова всички пешеходни пътеки ще влязат в регистър. Но повече за това сега от Мия Димитрова. Слушаме те. Добър вечер. От близо 14 000 проверени пешеходни пътеки в цялата страна, оказва се при 66% има нарушения. Най-често сред нарушенията са грешното маркиране на пешеходните пътеки, т.е. не отговарят на изискването да бъдат в черно и бяло. Освен това, на места пешеходните пътеки не са поставени на правилно място, на правилно отстояние на една от друга. Също така липсват и знаци, които да обозначават това, че се намираме в район с пешеходна пътека. Всичко това обаче може да коства понякога много. Дори човешки живот. Още в репортажа. Иван става част от черната статистика на пътна полиция преди 5 години. Както всеки незрящ, пресичам първо, се ослушвам и показвам белия бастун. Пресичайки бях стигнал някъде по скалата. Аз официално не мога да си обясня действията на водача. Въпреки че е на пешеходна пътека, това не го спасява. Колата го удря с 50 км в час. Праща го в болница с опасност да остане завинаги неподвижен. Травмите на практика ще ги усещам винаги и дори с годините те ще се обострят. Съдбата на Иван имат стотици. За да се намалят инцидентите на пешеходни пътеки, държавата се зае да ги оправя. Никой от нас не е длъжен да бъде потърпевш. Било от управленска безотговорност,
било в недостиг на средства за пътна безопасност. И отговорност ще се търси на всяка община или институция. Не приемам и не насърчавам споделената отговорност между институциите да размива конкретната отговорност на всяка институция, включително и на тази, която в момента ръководи. Най-често пешеходните пътеки или не са маркирани, или ако има маркировка, тя е почти изтрита. Повече от половината места за пресичане тип зебра пък са разположени на твърде малко разстояние една от друга. Между едната и другата има по-малко 250 метра. Колите не намаляват толкова бързо и става опасно за пешеходците. Най-често това правило е нарушено в София. При повдигнатите пешеходни пътеки също има грешки. И оцветени в различни цветове. Къде беше? Пазарджик ли бяха тези цветните? Най-много бяха там. Оранжев. Най-много оранжевите. Всичко оранжево. Системни нарушения властта видя в няколко области на страната, сред тях и Стара Загора. Пешеходните пътеки, които са за освежаване, с боядисане, с боя, не са подходящи за нашия град, тъй като шофьорите най-честите им оправдания са, че не ги виждат. Това е един срамен списък. Съчетаването на всички възможни нарушения относно пешеходните пътеки съответства на черната статистика на броя на убитите и ранените, но не съответства нито на предизборните обещания, нито на заявените ангажименти. Мерките на държавата обаче няма да изтрият спомена на Иван. Малко се чувствам изморен от това постфактум да правим оценки и да обясняваме как нещо не е както трябва. Сега какво ще прави? Ще ги разваляме всички пешеходни пътеки? До края на юни общините ще трябва да оправят пешеходните пътеки. Иначе ще бъдат глобени с между 2000 и 7000 лева. За новините на Нова, Мия Димитрова. А сега да поговорим за приходите от данъци. Оказва се, че държавата губи близо 6 милиарда лева от ДДС. Но да покажем точно на графиките. Общо над 16 милиарда лева от ДДС са приходите, които са установени след ревизии, актове и разкрити данъчни злоупотреби. А от тези пари, близо 5 милиарда и 400 милиона лева са несъбираеми или трудно събираеми. За други 400 милиона лева все още се правят проверки и ревизии, за да може държавата да вземе своето. Въпреки липсите от приходната агенция се похвалиха с добри показатели в сравнение с предходните години. Несъбраният ДДС през 2017 миналата година е 4 пъти по-малко спрямо 2011 година. Виждате сравнението на графиката, а в европейски мащаб. Оказва се, че проблемът с събирането на косвения данък е налице и в други държави, като общо несъбрани задължения възлизат на близо 150 милиарда евро в Европа. У нас една от основните причини за загубата на пари от ДДС продължава да бъде прехвърлянето на фирми с задължения на социално слаби лица. Този въпрос е разисквам България в последните повече от 15 години. Това всъщност са два отделни въпроса. В България беше национален спорт прехвърлянето на цели предприятия. И от това страдаха не само държавата като кредитор, но и частни кредитори. В един момент, в който се установи, че едно дружество има задължения, едно естествено действие беше то да бъде прехвърлено на социално слаб. В момента се разглежда цялата система на прилагане на данъка върху добавената стойност. По какъв начин да се считат къде е извършена сделката, къде трябва да се обложи сделката, кой да дължи данъка. Това е един съвсем нов механизъм, който в момента се обсъжда на европейско ниво и аз се надявам, че скоро време ще има големи съществени промени в тази област. Точно за да не се допускат измами с този данък. Удръжката и ремонтът на оградата по българо-турската граница ще са по-лесни, без да се минава през обществени поръчки, решиха депутатите. Опозицията обаче заподозря, че така ще ли да се отворят вратички за злоупотреби и ще липсва контрол над изразходваните за оградата пари. Според управляващите, улеснените процедури за подръжка и ремонт само ще ли да позволят по-бързо да се реагира, ако се появят проблеми по оградата и в никакъв случай нямало да доведат до компромис в контрола на институциите. И ключова среща на върха в Брюксел. Европа решава, ще има ли среща на лидерите във Варна с турския президент Реджеп Ердоган. В фокуса на Европейския съвет са и още няколко важни теми. Сега за тях Антуанета Николова с последна информация. Слушаме те, Антуанета. Добър вечер.
Добър вечер. Европейският съвет започна с премиера Бойко Борисов, който представи на европейските лидери свършеното от нашето председателство до сега, но няколко ключови въпроса, които трябва да намерят отговор, ще се решат късно тази нощ. Един от тези въпроси е срещата с Ердоган и Европейския съюз, която трябва да се проведе в понеделник във Варна. Тази среща се още не е сигурна на 100%, а за премиера Бойко Борисов тя е много важна, тъй като диалога с Турция трябва да продължи, тъй като тя е един важен съсед на България и важен съсед и на Европейския съюз заради споразумението с бежанците. Друг въпрос, който трябва да получи отговор, е дали европейските лидери ще включат Русия като отговорен за атентатите в Солсбъри и отравянето на руския агент Скрипал. Разговорите с Ердоган във Варна за сега са на ръба. Сега даже Доналд Туск ми каза, кога ще кацне да го посрещне. Това е моето семейство, това са моите приятели. Съответно Доналд Юнкер. И подготвяме се много. Това е, може би, една от последните възможности да останем в диалог. А диалогът бил единствения път към сигурността в региона. Знаете, има огромно мюсюлманско население на Балканите. Джами, имами, мюфти. Сега живееме в мир, в разбирателство, в толерантност, но това е докато не се разбъркат нещата. В ляво, като погледнете Черно море, ще видите Крим в далечината, в дясно Истанбул. Такъв регион живеем. Напрегнато ми е, притеснено ми е. Огромни очаквания на всички. Премиерът вече получил за ръки да помогне за намаляването на напрежението по море между Турция и Кипър. Вие президента е Кипър, моля ти се това. Викам, добре, но когато вие си подписвахте Посейдон, ТАП, ТАНАП и от Турция мина гъста през вас, вие тогава не се обърнахте към мен да викате, моля ти се, Бойко. Аз не съм злопаметен, но помня. Трябва да се помни според премиера, че към Ердоган се подхожда деликатно, а България трябвало да се пази от това да вземе страна в конфликта Гърция-Турция. Скептичен съм за развитието в района. Трябва много директно да напомним на турската страна задълженията и особено това да спазват международното право. Но в същото време трябва да оставим отворени вратите за диалог. За другия конфликт в Европа, отравянето на Сергей Скрипал, Борисов обясни. Търси се истината. Трябва на всяка цена извършителите и преди всичко поръчителите да бъдат разкрити. Това е чудовищно престъпление във Великобритания. Щом могат в ресторант във Великобритания да пуснат боен отровен газ, те могат да го пуснат и тук, в Брюксел. Искам първо да напомня за ужасния атентат, който стана тук преди 2 години. Когато кацнах на летището, си го помислих, после в метрото. Мисля, че наистина трябва да се уверим, че заедно сме срещу тероризма, без значение към коя страна членка. Чувствам, че е необходимо да го кажа днес в Брюксел. Това, за което ще говоря днес, не е просто за случилото се по улиците на Солсбъри, но и за това, което виждаме като модел на руска агресия срещу Европа и близките й съседи, от Западните Балкани до Близкия изток. Отвъд океана, но пряко пред Евросъюза стои въпроса с митата, които Доналд Тръмп налага за стомана и алумини. Яснота дали Европа ще бъде засегната, се очаква окончателно около полунощ. Една от големите въпросителни, именно решението на американската страна дали да таксува допълнително Европа, изглежда получи положителен отговор. От Вашингтон дойде новината, че Европа е изключена от допълнителните американски мита. Но все пак европейските лидери с оглед на характера на американския президент ще изчакат неговия официален твит, за да сме сигурни, че това ще стане. В последния момент в дневния ред на Европейския съвет влезе скандала с изтичането на данни от Фейсбук към консултантска компания. Да. Антуанета Николова с последните новини от Брюксел. Благодарим. Арестувани турски журналисти с символични акредитации за посещението на Ердоган у нас. Акредитациите на повече от 90 души са издадени от Асоциацията на европейските журналисти. Посланието е, че арестуваните не са терористи. Журналистите приканиха всички, които ще присъстват на срещата, да сложат баджове на арестуваните им в Турция колеги, за да покажат, че дори в ареста те не са забравени. Според колегите, темата с извънредното положение, нарушаването на основни човешки права в Турция, не трябва да бъде пренебрегвана по време на срещата във Варна.
Ключов ден за визитата на президента Румен Радев в Израел. Държавният глава се срещна с премиера на Израел Бенямин Нетаняху и палестинския президент Махмуд Абас. В Израел Румен Радев поиска засилено сътрудничество в борбата с тероризма и сигурността. А преди малко приключи срещата на Радев с президента на Палестина. Какво си казаха, обобщава Марина Цекова. Пътят от Йерусалим до Рамала винаги е бил труден, а истинско разбирателство между двете страни никога не е имало. И на двете места българският президент обаче беше прият като партньор. Вие сте добре дошли като истински приятел. Имаме специални отношения с вашата страна. В миналото, настоящето и бъдещето. Ние имаме стотици палестинци, завършили в България, и те са мост за сътрудничество между нашите приятелски народи. Приветствието беше общо, но разговорите с двамата лидери различни. От Израел българският президент поиска засилване на отношенията в областта на търговията и енергетиката. 150 милиона долара стокообмен не отговарят нито на нашите икономически възможности, нито на регулярния и ползотворен политически диалог. От Израел поискахме и засилено сътрудничество в борбата с тероризма и сигурността, както и сферите на високите технологии, киберсигурността, науката и технологиите. И ако по време на срещата с премиера Бенямин Нетаняху липсваха политическите послания, не така изглеждаше ситуацията след визитата при президента Махмуд Абас. Искаме решение за две държави. Независима държава Палестина с границите от 1967 година с източен Йерусалим като столица държава, която ще живее в мир с Израел. България следва ясно изразената позиция на Европейския съюз, че решение дългосрочно и устойчиво на близкоисточният конфликт може да има само базирано на принципа на двете независими държави, живеещи в мир, сигурност и разбирателство. Румен Радев подчерта, че не иска да навлиза в ролята на посредник в близкоисточните преговори, но предаде на Махмуд Абас пожеланията на Йерусалим за мирно решение на конфликта. Тази тежка наистина ситуация, емоциите не са най-добрият съветник. И силно се надяваме, че този конфликт ще бъде разрешен на основата на мирни двустранни преговори. За новините на Нова, Марина Цекова. Задълбочава се скандалът с консултантската компания, използвала лични данни на потребители на Фейсбук. Американски конгресмени призовават създателя на Фейсбук да даде обяснение под клетва. Междувременно Марк Зукърбърг проговори за първи път след избухването на големия скандал. Това беше голяма злоупотреба с доверието на хората. Наистина съжалявам, че се случи. Главният изпълнителен директор и президент на Фейсбук Марк Зукърбърг поднесе извинения в интервюто си за CNN. Основно наше задължение е да защитаваме данните на потребителите. Ако не го правим, не заслужаваме правото да служим на хората. Ще разгледаме изцяло всяко приложение, което е имало достъп до голямо количество данни от преди активирането на защитата ни. Вече няма да се доверяваме на честна дума. Членове на Американския конгрес поискаха Зукърбърг да бъде разпитан. Ще свидетелствате ли пред конгреса? Накратко, ако показанията ми са необходими, ще ги дам. Фейсбук дава показания пред конгреса често, по различни теми. В интервюто за CNN Зукърбърг заяви, че е дошло време Фейсбук и други големи технологични компании да бъдат по-строго регулирани. Това поиска и германският министър на правосъдието. Ясно е, че проблема е европейски и той не може да бъде регулиран на национално ниво. Трябва да предприемем общо европейски действия и вече го правим. Германският правосъден министър е поискал и обяснение от Фейсбук дали са застрашени личните данни на германските потребители. Информация, която следим с особен интерес, огромната китайска космическа станция Тянгун 1 пада към Земята, още от Николай. Ето и още информация. Сблъсъкът на 8-тонния апарат с земната повърхност се очаква между 30 март и 6 април. Застрашената зона на Земята е огромна. Испания, Италия, Китай, Съединените щати, Балканите, дори и България. Точната дата и час на удара още не може да се уточни, но учени от целия свят следят движението на космическият кораб. Станцията Тянгун-1 е дълга 12 метра, тежи 8 тона,
През 2016 година връзката с нея беше загубена и тя продължи своето движение на височина 240 км. При навлизане в земната атмосфера по-голямата част от станцията ще изгори. В последните си часове тя ще лети със скорост почти 30 000 км в час. У нас покана за инсталиране на смъртоносната игра Синкит получи дете от Бургас. За това сигнализира директорът на едно от училищата в града, а сигналът се проверява и от полицията. Сигналът за опасното приложение е подало дете от четвърти клас. Съобщава на учител, че в телефона е изскочило приложение, което според него е Синкит, което го подканя да се инсталира. Преподавателят веднага взел телефона на детето и се свързал с родителите му. Информирана е и полицията. Въпреки, че съществуването на играта Синкит е под въпрос, децата са чували за нея. Получават заплахи и така. И някой може да са истински, ако откажат. Примерно техните родители пострадат или самите те. Знам, че накрая предизвикателство е да се самоубият. Като цяло сега забелязах, че при по-малките възраст, да кажем една година по-малките деца са 6-ти клас, нещо почвали да се режат и то това било модерно. Много хора ми казват, че получават такива неща и ги карат да се снимат с трупове някакви такива, да се снимат от високо, как са нарязали ръката и накрая всичко да завършва с фатално да завършва всичко. Още в понеделник полицията ще проведе среща с учениците. В заниманието ще участват специалисти от областната дирекция на полицията, както и децата от учебното заведение. Ще се проведе и разговор с семейството на детето, в чието телефон е открита поканата за приложението. А ръководството на училището призовава родителите. Колкото и да са залисани в своята работа, трябва да има надзор. Трябва да има превенция. Детето къде влизат, какви приложения отваря. Защото явно опасностите са много. За новините на Нова, Цеца Алексова. Здравен проблем, бум на инфаркти и инсулти заради рязката температурна промяна през последните дни отчитат от столичната спешна помощ. Разболява ли ни времето? Репортаж на Десислава Георгиева. Два дни. Рязко падане на температурите. 1294 сигнала, на които спешните медици се отзовават. Бум на сърдечно-съдовите заболявания. Инсулти и инфаркти. За последните 48 часа инфарктите са 12, а инсултите 40. За същият период на 2017 година инфарктите са били същия брой, а инсултите са 7 по-малко. От минусови температури изведнъж на следващия ден стават плюсови. Това се отразява зле на възрастните хора, които са хронично болни. И не само на възрастните, и на по-млади. Айде тръгваме на спешен адрес. За своята вече четвърт век лекарска практика обаче доктор Николова очертава стряскаща тенденция. Напоследък аз мога да кажа, че се забелязва едно сравнително подмладяване на тези заболявания. Само за миналата нощ имах пациент, 37 годишен, който беше направил остър инфаркт на миокарда. И единствено при него беше стреса и явно напрежение. Припаднала, така? От университетската болница Пирогов не отчитат ръст в случаите на пациенти с сърдечно-съдови заболявания. За последното денонощие тук са приети трима мъже с инфаркти. За да се предпазим от инфаркти и инсулти при рязката промяна на времето, лекарите съветват. Първо, всички, които са хронично болни, най-редовно да взимат своята терапия, да информират лекуващите ги кардиолози и невролози за всяка промяна. Повече спорт, по-малко напрежение, по-разнообразна храна. И време за почивка, особено през уикенда, когато местим стрелките с час напред. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Деца помагат на деца да не отпаднат от училище. В Ябланица броят на учениците в неравностойно положение е голям. Финансовите затруднения принуждават семействата им да ги спират от учебни занятия. А на помощ на тези деца идват техни приятели. Вижте как. История за различните ученици, но не познанията и броят на изкараните шестици, а по това, което имат и онова, което им липсва. И баща ми работи, и майка ми не. И поради това някои неща не стигат. Някой казва, че нямам телефони, други работи. Ама нямам компютър. Имам един, ама той е една баба и е чафтете.
Ученици без телефон, компютъри, джобни, а някой като Никола дори и без ръкавици в снега и студа. Имах едни такива скърски, ама бяха малко прокъсани. Ако дойде някой ден с някакви дрехи, които са по-неподходящи, другите ми се подиграват. Било ли те е срам понякога от това как си облечена? Да. Не идват на училище, защото ги е срам. Например, и нямам дрешки, тънки са ми, студено ми е. Срам е, нали, тениската ми е скъсана, дънчиците ми и те. Другите ученици не се отнасяха добре с тези деца в неравностойно положение и ние по някакъв начин си позволихме да им помогнем. Така се ражда идеята за доброволчески отряд. Чрез социалните мрежи децата разпространяват апел за помощ. Търсят най-необходимото за всеки ученик. Не след дълго колетите започват да пристигат един след друг, а често и по десетки наведнъж. Тук има сладки, лакомства, тетрадки. Получих ето тази буза и много други неща, учебни пособия, раница. А с тях идва и ново самочувствие. Усещам промяна в тези дечица, защото в който и час и по коридора, като влезе, госпожо, вижте аз колко съм хубава с тези дрешки, които ми дадохте. А доброволците се надяват не само да получат още колети, но и да превърнат инициативата си в национална кампания. Даваме пример на останалите да се отнасят по-добре с своите съученици в неравностойно положение. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. Знаете ли, че България е третата страна в света след САЩ и Русия с космическа оранжерия? Само след два дни у нас ще се проведе конференцията «Следваща цел Марс» под патронажа на президента, а повече за това разказва Християния Червенкова. Да отглеждаш пресни плодове и зеленчуци в космически условия. С това се занимава от години Илияна Илиева. Първият експеримент всъщност е с китайско зеле и репички. Космически храни, богати на въглехидрати, белтъчини и витамини. Без тях космонавтите няма как да оцелеят. Специално за корейската астронавтка знам, че е разработено специално меню, тъй като тя е голям любител на кимчи. Александър Калери е първият космонавт, който опитва растенията, отгледани в космическата оранжерия свет. Той ми каза, че това е за него е била свежа зеленина. Когато вижда нещо, което се развива, нещо, което расте, това му дава кураж някакси. В оранжерия свет на станция Мир почвата всъщност е зеолит, който се добива в района на Кърджали. За 10 години са поникнали няколко поколения космически растения в условия на безтегловност. Човечеството вече е буквално на десетилетие две разстояние от полет и до Марс. Полет за 500 дни. Марс е имал магнитно поле, което да го пази от слънчевата радиация, от слънчевите изригвания, но нещо се е случило, това магнитно поле е изчезнало. В петък в София пристига човекът, който иска да колонизира Марс – Бас Лансдорп. Проектът на холандеца Марс 1 планира до 20 години първите земляни да стъпят на червената планета и да останат там. За новините на Нова, Християния Червенкова. Сега спорт и времето. Лека вечер от нас. До утре.